Добър ден! Благодаря за вниманието и позволете ми, не за първи път в България, Виктор Орбан, премиера на Унгария. Доста теми, по които разсъждавах, някои от тях са и ключови за Европейския съюз. Но нека първо кажа добре дошъл и да му дам думата на него. Добър ден, уважаеми дами и господа. Hálás vagyok az önök miniszterelnökének, hogy fogadott. Благодарен съм, че вашия премиер ме прие. Gratulálok is, úgy látom, hogy поздравявам го. Elnökség jól. Виждам, че българското председателство върви добре. Ide jár fél Európa. Тук идва половин Европа при вас. Egymásnak adjuk a kulcsot. Даваме си ключовете един на друг в ръцете. След като аз се тръгна, утре премиера на австрийците ще дойде при вас. И това обръща вниманието на това, че колко важна роля играе България в европейската политика днес. Искам да кажа, че Унгария и България има приятелство, сърдечни приятелски отношения имаме, двустранните ни връзки, нямаме никакви конфликти. Имаме съзнание за общо историческо минало, историческа съдба. По време на историята сме издържали на много големи изпитания съвместно. И в далечното минало, и по време на Втората световна война. Разбира се, политиката е света на интересите, но тук в Централна Европа и на Балканите този въпрос изглежда малко по-различно. Тук сърцето, приятелството и историята тежат много. Изразих на вашия премиер, на моя приятел Бойко Борисов, приятелството и признанието на унгарския народ към него и вас. Надяваме се, че между двете страни икономическите и политическите контакти ще бъде по-плътна като материя. Виждам развитието на българската икономика. Желаем и ние, унгарците, да участваме колкото се може повече в това изграждане на България, развитие на България. И каним българските инвеститори да участват в успеха на Унгария. В центъра на преговорите не бяха двустранните връзки, а европейските въпроси. В две големи групи разгледахме темите. Първата е бъдещето на Европа с особен оглед на Балканите и второ охраната на границите и въпросът за миграцията. Първо аз поздравих вашия премиер за това колко успешно и полезно се развиват контактите с Турция. Казах, че Унгария винаги ще подкрепя да има споразумение между България и Турция и сътрудничество, защото границите трябва едновременно да се охраняват и същевременно трябва да се сключват споразумения за този въпрос. Така че правителството на България може да разчита на това, че зад контакта с Турция стои Унгария. Историческа възможност имаме, дами и господа, и една историческа тежест е на гърба на българското председателство, защото сега се отвори една нова врата на нашия шанс да вземем едно решение за интеграцията на Балканите в Европейския съюз, в Европа. Виждаме, че България е членка на Европейския съюз.
би трябвало да бъде член на Шенгенското пространство, още не е. Но България, между България и Унгария има много други страни, които отдавна желаят да бъдат членове на Европейския съюз, но това до сега не се е случило. Аз с радост виждам, че България поема историческа отговорност и взима в свои ръце този въпрос. Чудесно решение е, че през месец май ще има една голяма конференция тук в България за Балканите и пожелавам много голям успех на господин Борисов, премиер на България. Тогавашният министър-председател ще дойде от Унгария на това мероприятие. Отчасти мога да обещая. Този конгрес ще бъде решаващ конгрес, защото тук трябва да се каже окончателна дума, окончателно решение за разширяването с Монтенегро и Сърбия. Трябва да се определят сроковете и трябва да решим по някои големи проекти, които ще ни запознае господин Борисов. Не е достатъчно Балканите политически смисъл да се приемат в Европейския съюз, трябва да се вгради в Европейския съюз. Ако не са свързани, ако няма контакти, ако няма железопътни линии и такива ускорени железопътни, или няма автомагистрали, например, тогава излишна е политическата декларация, тогава Балканите не могат да се сраснат с икономическото тяло на Европейския съюз. От това имаме нужда всички. Можем да бъдем печеливши и България, и Унгария, и Сърбия, Черна гора също, и другите балкански страни могат да спечелят от това. Така че пожелавам много успех на господин Бойко Борисов. Той си е забил брадвата в голямо дърво. Да се надяваме, че той ще постигне успех. Другият въпрос е охраната на границите и миграцията. Сега няма да говоря за сложните юридически въпроси. Важното е, че сега на масата на Европейския съюз е едно ново предложение на Европейския съюз за миграцията. Това предложение по този начин, в тази форма, за нас не е добре. Това, в центъра на това предложение стои релокацията, задължителната релокация. Унгарската конституция ясно казва, че по този въпрос, кои да пребивават и да живеят в Унгария, само унгарците и лицата, които са избрани от тях, имат право да решават. Виждаме, че предложението на Европейския съюз се отнася за броя на задължително приятите мигранти. Било е 1000 и повече. 1000 става въпрос за квоти без горна граница. Мислим, че за дискусията за задължителните квоти всъщност стимулират миграцията. Съмнявам се, че някои мислят, че на запад от унгарските граници миграцията в крайна сметка е добро нещо и неизбежно нещо. Но според нас това не е така. Миграцията е опасна за сигурността, за нашия живот и за европейската християнска култура. Затова сме решили, че ще изработим собствено наше предложение за модификация, един цял пакет, които ще съдържат тези предложения, които Унгария е формирала. И най-важното нещо е, че най-накрая Европейския съюз не за релокацията, за разпределението да поставя в центъра на мисленето, а охраната на границите. Няма смисъл да се говори за релокация, докато ние не гарантираме охраната на границите и по въздуха. Аз запознах господин премиер с тези наши предложения и ще му предам това досие с нашите предложения. Уважаеми дами и господа, България заслужава признание, защото охрани външните граници, това защитава, охранява и Унгария.
Ние сме наясно с това, че вашия премиер не е важен само за България, но и за Унгария. Той е важен, защото границите могат да се охраняват, да се опазят само с решителни ръководители, които имат доверие и не се страхуват да взимат важни решения и когато трябва да се строят огради, тогава ги строят. Аз по-рано с него съм бил там и съм видял тези физически линии на охраната и за тях мога да говоря само с признание, уважаеми дами и господа, за европейска солидарност. Не при въпроса за релокацията трябва да говорим и има нужда, а когато говорим за охраната на границите. Ние трябва да изискаме от Европейския съюз, от всички страни-членки на Шенгенското пространство, да изпълни своите задачи относно охраняването на границите, ако не са годни и не желаят, тогава да понесат отговорността. Тогава Шенгенската граница да преместим с една страница по-навътре, където имат възможност да спрат мигрантите и да запазят да охранят границите. Унгарското становище не е променено. Виждаме, че на много места в света е тежко положението, но трябва да дадем помощ там и не трябва бедата да я докарваме тук. Благодаря на господин премиера Бойко Борисов за това, че той ме е приел и имах възможност да преговарям с него. Благодаря, Виктор. На среща присъствах и вице-премиера Симеонов, вътрешен министър Радев, вътрешен министър на Унгария, нашите посланици. Благодаря, Виктор, за подкрепата, защото действително исторически ние знаем какви съседи имаме и какво би могло да се случи при недалновидна политика. Затова споразумението с Турция трябва да работи и то е в полза на всички европейски страни, не само на България. Що се касае до Шенгенската граница, мисля, че за всички вече е ясно, че България отдавна е изпълнила не само критериите, но и е най-надежната граница на Европейския съюз. Просто за вашите зрители и слушатели да напомня още веднъж какво е нашето предложение и къде мисля, че може във времето да се намери компромис в Европа. Защото, както сега си говорихме по коридора, малко сме премиерите, които като се видиме, се усмихваме и се радваме. Напрежението в съвета, напрежението помежду ни, това, което се случва по изборите в Европа, има само едно обяснение и това е мигрантската криза. И то, повярвайте ми, в много държави просто се тресе политическата класа от това как да се реши този проблем. А не забравяйте, че до година са изборите за Европарламент, и тези месеци ще бъдат използвани от всички в много различни посоки. Но първото, което предлагаме ние, е 100% надежна охрана на външните граници на Европейския съюз. България, Гърция, Италия, Испания, навсякъде, където неконтролируемо влизат мигранти. Така както е в Щатите, Канада, Австралия, през контролно-пропускателните пунктове, тези, които имат нужда или имат квоти, имат заявено желание, съответно с сини карти или необходимия документ да отиват в тези страни. Ние ще им осигуриме трасе, ще им осигуриме каквото е необходимо. Тук Европейския съюз трябва да инвестира, ако е необходимо, в кораби, в моряци, в гранични полицаи, но този проблем трябва да бъде решен. Второто, което на времето се приемаше като РС, но това са хотспотовете или така наречените центрове за сигурност близо до конфликтите. Не вътре в Европейския съюз, а там, където са конфликтите. За да може тези хора, след като приключи войната и започне възстановителния процес, да се върнат по собствените си домове и активно да участват в изграждането на тези страни. За споразумението с съседите ни, които да гарантират, че хотспотовете ще бъдат на техни територии, казах. Разбира се, благодаря и на хората от Frontex, благодаря и на всички, които и преди всичко на съвета от Братислава, когато всички колеги гласуваха единодушно 160 милиона евро за България, така че максимално да
гарантираме и в техническо отношение съоръженията, които имаме. Когато е сигурно, че външните граници се пазят 100% добре, когато е сигурно, че сме надежни, когато цялата си хуманност като европейци към хората, които бягат от войната в съответните хотспотове, бъдат защитени и гледани за определен срок, в който след това трябва, повтарям, да се върнат, да възстановят своите държави, тогава вече можем и да спориме с колегата, да водиме дискусии за задължителната релокация. Ние, за разлика от много, задължителната релокация разглеждаме в обратна посока. Какво би се случило, ако в Гърция, в България или в Италия влезат изведнъж няколко милиона мигранти? Тези, които говорят срещу релокацията само в едната посока. Тогава те трябва да останат на територията на Италия или на България или на Гърция, или трябва да ги поемат другите европейски държави. Но това говорим за едно изключително форс-мажорно обстоятелство. Не дай Боже такова нещо да се случи. То това ще обърка света, може би. Затова ще го разгледаме внимателно в документа, който предлага Виктор. Вътрешният министър ще го предложи на вътрешните министри на Европейския съюз и ще търсиме в една към днешна дата нерешима. Нерешима тема, имайки предвид това, което и Вишеградската четворка казва, и Унгария в момента по Дъблинското споразумение. Ако ние гарантираме тези три точки, охрана на външната граница, хотспотове, споразуменията с съседите ни, тогава вече мисля, че дискусията с Пинтер ще върви много по-лесно и ще търсиме разумния компромис. Когато имаме гарантирано всичко това, което казвам. Да, конституциите го казват, но ще имаме тема на разговор. Второ, по тема Западни Балкани. Действително, това, което предлагаме ние, винаги съм казал, че то е много полезно за България, но то е много полезно и за Сърбия, и за Черна гора, Македония, Гърция, Турция, Унгария, Босна и Херцеговина и Албания. Защото тези основни коридори, за които говорим, коридор номер 4 започва от Солун, минава през София, Видин, и стига Будапеща и Братислава. Сиреч връзва се унгарската икономика, включително с топлото море на Солун. А през Тракия, съответно с пристанище Бургас, а надявам се в следващите 4-5 години по Хемус с Варна. Коридора 8 е изключително важен, защото той дава връзката с Скопие, Тирана, София, Турция и от Азия. И разбира се, коридор номер 10, който София-Белград, Белград-Будапеща е магистрала, сега строят и скорост на ЖП линия и отново пътя с Азия. Стигнаме ли Белград, Загреб, Любляна, Виена, Мюнхен, а в дясно, като завиете, отидете на Будапеща, Братислава. Нещо изключително, което е важно за икономиката, за ръста на икономиката и за радост. До този момент срещам само подкрепа от колегите и съм действително оптимист, че с едно хибридно финансиране с Световната банка, Европейската банка за възстановяване и развитие, другия понеделник ще сме лидерите на Балканите с насреща в Лондон, с Европейската инвестиционна банка вече мина този процес. Имаме 16+1 и китайския премиер среща в София тази година, така че ако за някъде не достигнат по проекти пари, спокойно можем да предложим и друг модел. Предстоят ни действително много напрегнати и тежки преговори дни, но аз съм оптимист на тема Западни Балкани. Утре и с колегата, с канцлера на Австрия ще говорим по тези теми. Ще го убеждавам 2018 година да бъде българо-австрийско председателство, за да може всичко, което правим ние, да продължи до декември. Така че в това отношение благодаря на Виктор и за тази подкрепа, която имаме. Накрая бих му благодарил, че прие моята покана.
днеска нашия светец и революционер Васил Левски. Има... То не е радостно събитие, но ние го... Дори думата честване, не знам дали е най-правилна в случая, защото ние тъгуваме за един действително светец, революционер, който в сърцата на българите няма нещо по-свято от Левски. Да отидем да сложим по едно цвете на паметника, за да изкажем и моята, и негова почит към него. Благодаря.